Снимките, подредени в изложбени зали, са били открити в административната сграда на радиозавода. Всички са от периода 1960-1984 година. С помощта на колекционера Богомил Велчев в изложбата са представени и близо 20 радиоапарата. Тук са около 20 радиоапарата, но това е не случайно, тъй като те са само на радиозавод Велико Търново и КРТА, по-късно комбината. Като мога да кажа, че тук разполагаме с първия радиоприемник, който е произведен през 1963 година в радиозавода за малки радиоприемници в Велико Търново. И от другата страна, тук е милионният радиоапарат, който е произведен вече в по-ново време в новия радиозавод. Изложбата разказва и още едно значимо събитие – производството на емблематичният цветен телевизор Велико Търново 84. Спомена за най-големият завод в региона върнаха и някои от посетителите, работили дълги години там. Носталгия. 11 години само съм работил там. Работех поддръжка, електротехник, поддръжка съм работил там и не съм работил в цех. Обаче има хора, дето ги познавам. Търсим се по снимките, не че се намерим. Но сме работили по 30 години някъде в радиозавода. Тъжно ни, дори сега не знам кой има в радиозавода. Някъде до 75-та аз работих, а моя съпруг малко по-рано напусна завода. 88-ма да, някъде. Да. Още първата година не беше открито още завода, от първата година бяхме 200 на човека, правихме малки радиоапарати. На тия е работил. Вълнуваме се. Колкото и да са вълнуваме. Защото една трета от живота ни е минал там. Експозицията може да бъде разгледана до 20 май. След това снимките ще бъдат съхранени в регионалната библиотека.